Здравейте хора, днес ще снимам Skywars. Ново. Само време. И да. Започвам след 10 секунди, както виждате. Ето. И така. Много ви хареса, разбира се. Да, и виждам, че не се сабскрайбвате толкова много и ваше решение. Но ако не искате след 5 дни да влезе във вашата къща, сабскрайбвайте се. И да. След дърво с камък. Спаса с дърво. Какъв камък? Ще пестим камък. Като цялата ни къща е в дърво. И да носим някакъв миньон. Да. Ние сме с кит, често казвам. Ето ми нас. И ако не знаете сноукита или сноуменкита, той е единствения безплатен. Така че е добре. Този тръгна там някъде. Ще използвам времето. И вече сме 6 човека. Окей. Окей, за сега никой не цели. Мисля, че с това може да започнем, но не знам. Така че ще се опитаме възможно най-бързо да стигнем преди някой да ни е видял. И така. Още малко. Окей. Тук сме. Никой още не е стигнал. Как виждате. Ето, влизаме през стъклото. Най-модерния начин. Окей, ще берем честовете и ще се опитаме да се изнесем възможно най-бързо. Опа. Да. Понеже нямам меч, ще се използвам китката. И да. И мисля да взема всичките брони, които има, за да не остане нищо за тях. Много добре мислене. Още малко, никой не е тръгнал. И да, често казано. Не знам защо никой не иска да стигне до средата. Не ги разбирам просто. Аз винаги искам първо да стигна и оттам нататък да започне играта. И те да са като мен, очевидно. Да, и да знаете, няма да снимам толкова много с хора, защото не мога още да им пусна звука. И затова. Окей. Мисля, че от тук ми е вход. Не. То отзад е вход. Да. Сега да оставим нещата, които ни трябват. Не. Първо ще направим нещата, които ни трябват. Така. Чувам нещо. Никой към мен ли? Не виждам никакъв никъде. Окей, ще направим една печка и така. Не, чувам някой да строи. Не, очевидно някой да строи към мен. О, не! Да, ето, както казах.
Ужас. Нищо не харесва, лайкайте, сабскрайбите, но все пак в момента не трябва да сабскрайбваме. Трябва да сабскрайбваме. И да.